Кралица Елизабет II за първи път присъства на лондонската седмица на модата, за да даде награда, която е своеобразно признание за британския моден дизайн. 91-годишният монарх връчи първия в историята приз Елизабет II за британски дизайн, народения в Лондон Ричард Куин. Кралицата седна на първия ред сред присъстващите, близо до главната редакторка на списание Vogue, Анна Уинтур. Елизабет II носеше рокля от Туит, проектирана от Анджела Кели и сакосо краса от Кристали Сваровски. Кралицата връчи наградата в последния ден от лондонската седмица на модата.